Чакай да мина от тази страна. Да, мене не трябва да кажа. Ще толкова си пъсни просто ядете. Ма не искам. Не искаш. Поне да си с друга жена да кажеш, айде да се притесняваш толкова не от жена ти. А, малките вече са с израз, така ли? Да, малко са, сме ги променили. Е, няма лош. Даже сега ще ги, значи тук имаме въртини 40 и ги спираме от производството. Сега ще ги променим малко. Малките ще ги промените като цяло. За острието. Значи това е и на големия гад това, което го промените. Това е недостатък, където винаги се купи. Да, моят така. Всички са така тия. Малко не старава. Заповядай. Ти станах костна, нали? Нямам, нали?